Три блондинки пътуват в асансьор, който обаче засяда. Стояли, по някое време едната казала така плахичко: "Помощ!" След малко опитала и втората така по-силничко: "Помощ!" Накрая третата, най-умната, казала: "Ама колко сме тъпи, ма. Дай да извикаме заедно." И трите вкупом: "Заедно!" Блондинка, пътуваща в самолет. До нея един мъж решил да я избазика и предложил: "Искате ли да играем на една игра? Аз ще ви задам един въпрос. Ако не познаете, ще ми дадете $5. Ако аз не позная, ще ви дам $5. Не, уморена съм, казала блондинката. Добре тогава. Ако аз не позная, ще ви дам $500. Добре. Започнала играта, мъжът й задал някакъв въпрос, тя не познала и му дала $5. След малко тя го попитала: "Добре, кажи ми кое е това, което влиза в гората на 4 крака и излиза на 3. Мисъл, мъжът не можал нищо да измисли. Изкарал лаптопа, започнал да роби, но и това не помогнало. Накрая изкарал $500 и ги дал на блондинката и казал: "Добре, все пак кажи какво е то." Аз не знам, казала блондинката и му дала $5.